Казвам се Лео. Това видео има за цел да ви покаже, че пасивният доход и финансовият успех са достъпни за всеки, независимо от произхода или началния капитал. Пасивният доход е достъпен, независимо дали някой е безработен като Пат Флин или е започнал като работник на ниско ниво като Роналд Рийд. С правилните стратегии всеки може да създаде богатство. Малките начала могат да доведат до големи резултати, скромното начало като инвестиране на $1000 или дори малки суми в дивидендни акции може да доведе до милиони в дългосрочен план, като Барбара Коркоран и Роналд Рийд. Образованието и знанието са ключови, примерите показват, че създаването на пасивен доход зависи от интелигентни решения и разбиране на инвестиционните възможности. Искаме да вдъхновим зрителите да научат повече за тези пътища и да предприемат действия. Някога чудили ли сте се как хората стават милионери с пасивен доход? Нека се потопим в техните истории. История 1. Пат Флин. След като загуби работата си през 2008 година, Пат Флин създаде онлайн бизнес. Днес той печели над $100,000 на месец от цифрови продукти и партньорски маркетинг. История 2. Барбара Коркоран. Барбара Коркоран използва заем от $1000, за да изгради империя за недвижими имоти. По-късно тя я продаде за $66 милиона. История 3. Тим Ферис. Тим Ферис написа книгата «4-часовата работна седмица». Днес той прави пари от книги, подкасти и инвестиране. В крайна сметка, пасивният доход е достъпен за всички и оставете парите си да работят за вас. Никога не се отказвайте, вашата финансова свобода е поблизо, отколкото си мислите. Ако те са го направили, вие също можете. Следвайте ни за още съвети и истории за успех.